Представител на градината БГ. Много добре звучи. Градината БГ. Стига с тия чужди имена и с тия наименования, които ни отвеждат да не знаем за какво говорим. Днес с теб ще си говорим за бамбука на щастието. Точно така. Дали е бамбук, дали не, ти ще поясниш. И защо всъщност решихте, че е на щастието? Вие, хората, които се занимавате с цветя. Бамбука на щастието, това е популярното име на Драцена сандериана. И той носи това име поради няколко причини. Първата причина е, че това растение може да вирее в среда, в която другите растения не биха оцелели. Втората причина е, че то е натоварено с една особена символика. Тъй като според древното учение фъншуй за хармония, това растение се препоръчва за изчистване на средата от вредното влияние на енергията ци. Това е само според фъншуй? Това е или само... действително функционира? Сега ще ви разкажа и вие сама ще прецените. Добре. И третата причина, защото то много лесно се моделира, могат да се направят различни плетеници и форми и е прекрасно допълнение към интериор. Сега, символиката, за която говорихме. Според древното учение фъншуй, самият бамбук, това растение, което не е бамбук, значи то само по външен вид е наречен бамбук, защото прилича. И твърдички, да, напомнят бамбука. Но... Истинският бамбук е градинско растение, докато Драцена сандериана е растение, което е Нали ще ми позволиш едничко да го взема, за да можем да го покажем? Ето сега ти каза стайно и аз веднага тук искам да те попитам. По-добре ли е да стои във водичка, така както ти си го поставил, или можем и да го присадим? Сега, две са възможностите. Единият вариант е да стои във ваза и това е достатъчно. Както казах, това растение расте при невероятни условия. Значи той може да расте в тази ваза с 5 см вода. И както сме го аранжирали с камъните, а може да бъде и посаден. Значи това специално на този наш екземпляр е необходимо да пусне малко повече коренчета. Добре, ако го посадим в пръст, колко голямо може да стане? Сега, като го посадим в пръст, трябва да имаме предвид, че 5 см трябва да ни бъде отново дренажа. Така. Но то може да стане страшно голямо. Вкъщи имаме едно, което е до тавана. Преди 10 години ми го бяха подарили и аз с удоволствие си го отглеждам, като той е вече огромен храст. Добре, а тук във водата колко време ще го задържа? Колко време мога да го имам и да го съхраня по този начин отглеждано, който ти си го аранжирал? Сега, по този начин отглеждано, то ще пусне корени и ако корените му се появят вече навън, това означава, че трябва леко да можем да отстраним 1/3 от корените и пак да продължи, нали? А можем и да го посадим. И сега тази тайна на тази спирала, как се постига и всъщност вие ли я прекъсвате? Тук виждам нещо поставено като край или може би така самото растение се завършва. Разкажи тайната на спиралата. Тайната на спиралата, значи това растение много лесно се моделира. Когато е поставено, значи аз специално съм донесла тук една кутия, за да покажа как се постига това. Да, когато е ограничена светлината на растението от всички посоки и е показано само на къде трябва да върви, то се ориентира към светлината. И търси светлината и се увива заради това. Значи вие го постигате това? Точно така. То се постига... Не е натурално на растение. Да, растението е или право, или на спирала, което означава всъщност цикъла на живота, символизира цикъла на живота, или пък може да бъде на различни плетеници. Сега, тук както е прекъснато с восъка, означава, че отрязано е след коляно, сантиметър и половина. Да, по средата между двете коленца. И сега, това е един начин да стимулираме появата на допълнителни кълнове от долните колена. И да го направим малко по-кичесто. Малко по-кичесто. Цъфти ли това растение? Не. Но ние пропуснахме... Защото в край на спиралата едно бяло цвете би било. Измислете го. Но ние пропуснахме да кажем на нашите зрители каква е символиката според фъншуй. Значи, според древното учение за хармония, това растение съчетава в себе си 5 елемента.
вода, земя, дърво, метал и огън. Добре. Как ги съчетава и по какъв начин съдейства за изчистване на отрицателните влияния в нашия дом. Значи, водата, това е водата, в която растението е потопено или с която то се полива. Земята, това са камъните, с които е аранжирана вазата или самата пръст в саксията. Дървото, това е самото растение. И огъня, това е червената пандълка, с която ние сме го украсили, а метала е дребната метална фигурка, която Добре, по тая логика малко ми се струва, че аз може да си набера всякакво друго растение по този начин, така поставено и горе-долу с червената панделка пак във фъншуя функционирам. Значи, счита се, че това растение е по-различно от всички останали растения. Защо? Защото то ни учи на мъдрост как да бъдем гъвкави. Как да бъдем гъвкави спрямо околната Искаш да кажеш, че една роза, поставена в тази клетка на кашончето, което ти носеше, няма да се огъне по този начин и няма да постигнем това. Няма да се огъне по този начин. Кажи ми, важна ли е бройката според фъншуй? И къде ще го поставим в помещението, за да носи щастие и късмет? Сега, това растение е едно от най-подаряваните в източната част на Азия, особено в навечерието на Нова година, тъй като се счита, че подарък на такова растение носи много късмет и добри благоположелания на този, който го е получил. Бройката е от значение. 2 означават късмет, 3 щастие, 5 здраве, 8 пари и 9, това, което е в момента пред вас, е успех. Това е всъщност подаръка от градината БГ. За 7 авеню Мондиал. За 7 авеню отново пожелания, този път обаче за успех на предаването. Да минете всички предавания, сутрешни предавания по рейтинг. Много ти благодаря, страхотно удоволствие за това пожелание, а пък иначе аз ще опитам гъненето на този бамбук на щастието с кашончето. Толкова съм любопитна, че нямам търпение. Много ти благодаря, много успешна седмица и на теб. Благодаря. И до скоро да се видим в студиото.